Какво става, хора? Аз съм Георги. Здравейте, аз съм Христина. Ето го Емо. А вие сте с нашия блог Our Adventure to Happiness. Тъй като Великден наближава, днес ще ви предложим нашата рецепта за козунаци. Така, сега сме под извънредно положение, да. Та излизането малко е забранено. И тъй като козунаците са нещо, което винаги искаме да ядем по Великден, обаче в случая не е на оферта си и купуваме, ще си ги направим ние. Продуктите, които ще използваме, са брашно, захар, тук имаме малко бадеми, мляко, сол. Тук сме вече сложили стафиди в мартини. Мартини, да. Яйца, мая и кората на един лимон. И масло. Да, и масло. Така, стафидите вече сме ги сложили в мартини. Ядките ще ни трябват за накрая, така че ги оставяме отпред. И почваме. Първото нещо, което трябва да правим, е половин килограм брашно. Слагаме го в съд, в който може да замесваме. На мен ще ми е удобно в тази тава. Като слагам в тава. Преди това го пресяваме, за да може да влезне въздух в него и да може козунака да набухне хубаво. Така, как правим половин килограм брашно? Как взимаме половин килограм брашно от нашето брашно, което сме го ползвали? Слагате си на везната, пускате я и става на 0. Почвате да отсявате, да стане минус 500. Така, би трябвало всичко да е готово, поне с тази час. Така че, за момента оставяме брашното. Следващото, което правим е, чукваме 4 яйца с 100 грама захар. Тъй като нямаме миксер, ще ползваме блендер. Захарта по същия начин като брашното. Слагаме, зануляваме. Ето, му иска и той да готви. Зануляваме и 100 грама. Ние ползваме кафява захар. Ако нямате, може и с бяла. Така, затваряме и набързо на блендера. Готово. Следващото, което следва. В сместа настърваме малко кора от лимон. Явно не е готово. Докато Хриси настърга, аз започвам с следващото нещо, което в случая ще бъде, слагаме 125 мл. Мляко в съд, затопляме го малко, на около телесна температура или малко повече, ние ще го затопляме за 30 секунди на микроволновата и слагаме вътре. След това една лъжица брашно, сухата мая и слагаме малко сол. Така, добавяме нов инструмент. Така да речем, че това са 125 мл, не 25. Уж е мерително това. Така. Трябва много да внимавате да не претоплите млякото, защото маята няма да може да втаса хубаво и няма да се получи вкусен козунак. Готово, затоплихме го. Малко. Айде. Да, добре. Така. Слагаме маята. Ето.
разбъркваме. Дай една малка лъжичка. Добавяме една лъжица брашно. И една лъжичка, една щипа сол или една лъжичка. Оставяме за малко настрани, за да си почине и да се активира маята. А през това време взимаме брашното, правим кладенче и изсипваме вътре яйчената смес. След което добавяме и млякото. Сега започва цапането. Замесваме го това нещо, като стане на тесто. Ако лепне прекалено много, добавяте брашно. И това е. Докато се умесва тестото, можете да разтопите масълцето в една касеролка на котлона, само че трябва да внимавате то да не изгори и да не започне да се запържва. За целта ще ни е необходимо 100 грама масло. Имаме точно толкова. А на мен ще ми трябва още брашно. Така, тестото ни е готово. Единството, което трябва да направим сега, да изчакаме да стане готово маслото. И когато Хрис е готова, продължаваме. През това време ще си подготвим работната станция за следващия етап. А именно добавяне на маслото към тестото. Но сега ще видите по какъв начин. Преди това тук изчистваме и слагаме хартия за печене или може също на масата, но рискуваме да залепне, така че ние ползваме хартия за печене. Отдолу под нея може да сложите малко вода, за да не се парзаля. Ето така. А отгоре брашно. Защото иначе със сигурност тестото ще залепне. Така че поръсваме съвсем фино с брашно. Докато чакаме финалното разтопяване, разтиляме тестото. Идеята е да е с ръце, не да е с точилка, за да може частично тестото се разкъса и да може маслото да влезе в самото тесто, защото сега цялото масло трябва да го попие тестото и ще се прави няколко пъти това упражнение. Масълцето ни е готово. И сега, когато е разтоано тестото, слагаме отгоре масло. Така, като сложим маслото, аз го разтирам с ръце. Въпреки, че слиза точно от котлона, в момента, в който отида на самото тесто, вече изтива, така че не е нито горе, нито паре. Завиваме и пак разтираме, за да може да сложим пак от маслото. И това е процедурата, която повтаряме. Това упражнение го правим, докато не ни свърши маслото. Така, като свърши тестото, като свърши маслото, просто набързо го замесваме изцяло. И когато тестото ни е готово, ето така, попило цялото масло, го оставяме да втасва за 2 часа.
трябва да бъде на топло и влажно място по възможност. Готово е, когато горе-долу отвои обема си. Ако е достатъчно топло, може да втаса и по-бързо. Така че времето е малко плаващо. Тя слагаме едно парче хартия в тавата, която ползвахме за замесването и го оставя почера там. Така, включваме се. След около час по на два. Ето това, което се случи. Доста добре в таса. Тестото. И сега какво остава? Остава да направим замесване с стафидите и да го разделим на две места да го печем. След като го направим това нещо, пак ще го оставим да вташе. Още малко и го слагаме във фурната. Тъй като нямаме къде точно го сложим на топло място, всъщност пуснахме фурната отгоре отдолу на релтан, без вентилатор, на 70-80 градуса и го оставихме пред нея на капака, така като отвориме и на капака си. Всичко беше окей. Така, почваме! Разделяме го на 3, за да може да оформим плитка и да го оставим... и да го оставим да втасва отново. Ако искате с някаква друга форма, може да го направите, според зависи от това какви желания и предпочитания имате. Ние ще се опитаме да го направим на плитка. Ще ползваме ето тази формичка, другата няма да ни е необходима. Слагаме хартия за печене, мазнина също не е необходима. След малки трудности с плитката сме готови. Това, което следва, вадиме, слагаме тук от тавата, в която ще се пече. Оформяме си около. И сега го оставяме пак да вташе за около час. Час и половина. Преди да почнем да печеме, слагаме малко белтъци. Преди да почнем да печеме, го намазваме с разбит белтък отгоре. Ще ви покажем как. Украсяваме с бадем и бахър. Така, след около 40 минути козунакът е втасал, както виждате. Ето го. И остава да го украсим с малко бадеми и захар и да го изпечем. Преди това съм приготвила предварително разбит белтък, с който ще го намажа отгоре, за да не изгори. Така, мисля, че това е достатъчно. Следва да го украсим с малко бадеми. Поръсваме и с малко кафява захар. И го слагаме да се пече. Трябва да имаме предвид, че козунаците са доста капризни на печене. Трябва да го изпечем в предварително загрята фурна на 220 градуса за около 5 до 10 минути. И след това да намалим фурната на 180 за още около половин час. Ако видим, че козунакът започне да загаря, трябва да сложим алуминиево фолио, за да го предпазим да не се увъгли и в същото време да е изпечен отвътре и отдолу както трябва. Ето го нашето произведение. И сега отива във фурната. И така, включваме се вече, след като козунакът е изпечен. Отнели 10 минутки на 220, както казахме. След това сложихме фолио отгоре и го пекохме за още 30. На 180 градуса. Е това крайния резултат. Няма го пипам, защото тук ще излезе от печката. Да. Е това е. Много яко е. След малко ще го пробваме. Ако искате, пробайте го и вие тази година. Тъй като нямаше как да си купиме, се научихме да си правиме. А вие, какви са вашите резултати? Споделете с нас в коментарите. Пробайте рецепта, ако имате по-добра, кажете ние да пробваме. Този път, както виждате, козунакът ни не успя да изгори. Даже изглежда много хубаво.
Сега ще го пробваме и на вкус как е. Долу в описанието ще сложим рецепта, написана, така че може да я тествате и да ни покажете вашите резултати и вашите опити. Очакваме ви! Чао!